супа тапчета, зеле с домати и крем за десерт. Това получиха днес потребителите на социалната услуга Топъл обяд в 11 тунджански села на територията на общината, обслужвани от кухнята майка в село Победа. Ежедневно следя качеството и количеството на храната. А какво е това в ръцете ви? Това са проби, които всеки ежедневно също се вземат и трябва да престоят на 24 часа в хладилника. Ако случайно има някакви оплаквания, да се провери храната. Социалното предприятие на община Тунджа бе изцяло обновено с проект на общината. По проекта, който приключи, имаме подменено електрически парен казан, електрическа скара, електрическа печка с 4 котлона, електрическа пекарна, микроволнова фурна, а също така имаме вертикален хладилник и вертикален фризер. Нашите потребители са близо 180 души и ние носим отговорност. Подобри се качеството на социалната услуга, добавя управителят на социалното заведение.